Моля да ми ги върнете после, след проверката. Не ми трябва, госпожо. Естествено, те са ваши, ще ви ги върна. Току-що е нает, за да си свърши работата. Иван Алексиев. Това е човека, който притежава буса и от когото го наех. Добре, извикайте господин Алексиев. Не мога да го извикам, защото той е на адрес и е собственик на магазин. Аз съм наела буса от него така, и имам документите. Добре, искам да видя документа, който ви разрешава да паркирате тук. А за тях такъв документ няма ли да бъде? Добре, дайте. Аз съм поискал. Я да го видим. И аз искам да го видя. Ама не ми дръжте сметка, ние какво да ви показваме? И аз искам да го видя. Така, извикайте шофьора на това превозно средство. Ако обичате, не ни снимайте. Ако обичате, не ни снимайте, госпожо. Добре, тогава преместете буса. Защо? Защото другите не могат да преместят нито една от колите. Вие не разбирате ли? Аз съм разстроена и ритната в корема. Изпитвам болки. Така, момичето също е ударено от вас. Не е вярно. Аз го имам на доказателство. Имам какво се е случило. Това е лъжа. И ако това стигне до съда, тя ще отговаря за лъжа свидетелство. Госпожо, ваши документи ли ще ми дайте? Личната си карта представете. Ще ви дам. Пак повтарям, не ме снимайте. Аз ще снимам. Не, няма да снимате. В самозащита ще снимам. Аз бях нападната физически. Аз няма да ви нападна, не желая да ме снимате. Аз не ви вярвам, след като бях нападната от нея. И тя така разправише. Нали разбирате, човек, който е набит, как се чувства? Да, ритнат в корема. Искате ли да ви ритнат, да усетите как се чувствам сега в момента? Еми, ритнете ми и няма да приключи добре работата. Ами, опитайте се да си го представите, да? Добре, чакам вашите документи. Така, госпожо Шуманова, разпореждам ви да махнете микробуса от хода на основание, законово основание, моля. Да, ще ви покажа член от наредбата, който забранява да се паркира пред... Добре, заповядайте. Този член валиден ли е за тях? Естествено, че е валиден, да. Тогава какво правят те тук? Госпожо, не ми задавайте въпрос, аз ви разпореждам. Следващото нещо, аз ще преместя Вана. Следващото нещо, което искам да видя, е те също да се махнат. Да, ще бъде преместен автомобил. Вие това не разбирате от чудесно, аз ще го махна. Да може да излезе аз не съм отричала никога, че ще го махна. Моето е временно паркиране, докато се извърши работите. Значи, аз очевидно съм на път да си разтоваря материалите някъде другаде. Няма изключение. Ама не говоря за изключение, господине. Ами казвате временно. Няма изключение временно е. Има. Закона прави разлика между временно Госпожо, и вижте, паркиране. като искате да си изнесете строителните отпадъци, се наема контейнер за тази работа. И контейнер идваше сега, днес конкретно, с просто дъски. Нямам нужда от контейнер, защото ще ги карам на друго място. Господине, в криза съм и в болки. Ами аз не мога да направя нищо, че сте в криза. Аз ви обяснявам. Вие не можете да направите нищо и въпреки това ме карате да върша работа, за която се иска да съм в ясно съзнание. А аз съм в криза. А аз какво да направя, след като в момента не се чувствам добре? Намерете шофьор, който да премести буса. Откъде да го намеря? Това не е мой проблем, госпожо. Вие сте като го наели, намеря, ще го преместя. Вие ми заявихте, че вие сте шофьор. Като намеря шофьор, ще го преместя. В момента възпрепятстват останалите автомобили. Нищо не възпрепятстват, не можете да ме насилите. Като не се чувствам добре, как ще ме насилите? Това, ще ми съставите акт, че ми е зле, след като бях ритната. Не, че ви е зле. Зле ми е. Не може да се кара в лошо състояние. Ами не ми се карайте, като ви е толкова зле. Ами зле ми е. Не се ли вижда? Устните ми посиняха. Не мога да говоря. Това за вас е нищо, така ли? Не казвам такова нещо. Значи в момента вие търсите конфликт. Аз нищо не търся, господине. Аз съм в болки. Предложих ви вариант да преместите буса. Вие отказвате. Преместете го вие. Но това не е моя. Аз не съм сигурна, така както съм разтреперана. Мога ли наистина да го... Извикайте някой от работниците. Кого? Те избягаха. Изплашиха се. Добре. Защото ме видяха нападната и ритната в корема. Добре, разбрах. Така, сега разяснявам ви на вас какви са ви правата, ако желаете. Като се почувствам по-добре, дай Боже да се почувствам. По-добре, ако желаете. Ами искам да се почувствам и да съм здрава. Не ми се карайте, не ми дръжте тон, ако обичате. На мене ми се плаче, а вие ми се карате. Осъзнавате ли, че ми крещите в лицето, госпожо? Осъзнавате ли, че съм в болки? Да? Не мога да ви помогна за болките, съжалявам. Това, че сте в криза, не е мой проблем. Лекар, искате ли? Искате ли да дойде линейка да ви прегледа? Добре. Добре, ще извикаме линейка. 501 на 868.
Може ли да си взема документите обратно? Може ли? Проверихте ми документи. Да, сега само трябва да отразят вашите данни. Така, колега, изчакайте.